Как да създадеш спокоен и щастлив живот? Първо, създай ментална и емоционална сигурност. Поне 5 до 10 минути на ден остани насаме с себе си в писане, медитация, в свързване с това, което наистина искаш. Другото, което е изключително важно, е да се ограничиш от това, което не те кара да се чувстваш добре. Хората, пространствата, социалните мрежи и това, което те заобикаля. Второ, поставяй граници. Можеш да обичаш и да бъдеш добра и пак да казваш не, когато искаш да кажеш не. Трето, създавай си малки радости. Кафе, напитка, музика, любимо пространство и стъпка по стъпка животът ти започва да се променя. Ако искаш да разгърнеш женската си енергия, последвай ме.